празнуваме Кирил и Методи. За какво празнуваме Кирил и Методи? Те си мислили буквите. Дигаш ръчичка и тогава казваш. Кой ще ми каже какво, за какво празнуваме Кирил и Методи? Елена? Те направиха азбуката. Коя азбука са направили те? Българската. Българската азбука. А не съвсем, те са направили славянската азбука. Ето тук къде е тяхната азбука, която те са я написали на славянски език. Това е първата азбука. Виждате ли някъде тук Кирил и Методи? Да. Някой може ли да ги види? Има ли ги тук някъде? Да. Около нас? Кой ги вижда и кой ще дойде да покаже? Джуджу? Да. София? Къде са? Да. Иди, Те са на тази картина. Точно така, на тази картина. Това са Кирил и Методи. И Методи. Двамата брати и какво държат? Едно такова с букви, да са измислили. Така, буквите, които те са измислили, точно така. А по-късно обаче, ние на тази азбука ли пишем, която те са измислили? Не, ние не пишем на тази. И знаете ли как се казват буквите, които те са измислили? А, аз, Б, буки, В, веди, Г, глаголи. И оттам и азбуката се нарича глаголица. Ние пишем точно така. Но тази азбука по-късно е била променена. И сега в момента искам да ви кажа, че в света 300 милиона човека използват тази азбука, която са я написали Методи. Сега родени в България. Те са родени в Гърция, като баща им е бил грък, майка им е била славянка. И затова те са обичали славянските народи и са искали да помогнат на България, за да има своя азбука, за да могат хората да четат и да пишат на свой език. Трябва да сбора.
кой е градия? Окно Боги. Окно ли? Окно ли? Ето, можем да седнем и да правим заедно, или да се ми да направите вашето.